Здравейте, приятели на вкусното и креативното готвене! Днес съм тук, за да ви представя нещо изключително важно за мен. Моят уникален рецептурник, който е идеалният партньор за всяка кулинарна приказка. Аз го измислих, мой дизайна и много го харесвам. Този рецептурник не е просто един тефтер, той е истинска библиотека на вкусове с цели 160 страници, които чакат да бъдат запълнени с вашите кулинарни опити. С твърда, гладка корица, той е готов да побере всичките ви кулинарни тайни и приключения, без да се притеснявате за неговата издръжливост. Има цели 100 листа. Ето, може да го видите от по-близо. Ето го и отзад, и отстрани, с скрита спирала. Но защо да вземете точно моят рецептурник? Защото той е повече от един тефтер. Направен е с много любов, всяка страница е изработена с внимание към детайла и красиви български шевици, които придават уникален блясък на всяка ваша рецепта. Освен това, в края на рецептурника ще намерите и полезни хитринки, мерните единици, много други полезни информации, които ще направят вашето готвене още по-лесно и забавно. И не забравяйте, че рецептурникът може да бъде комбиниран и с много хубав бокс, който измислих. Ето го и него, а в него има чаша, ето, има и рецептурник, разбира се, който съм опаковала старателно. И в този комплект съм сложила и една престилка за готвене, която е със същия дизайн, както е и самия рецептурник. Престилката е много хубава, наистина страхотни ярки цветове и комплекта наистина си заслужава и е страхотен. Ако искате да научите повече за рецептурника и бокса, който ви показах току-що, или пък да ги закупите за вас, за ваша приятелка или ваш близък, посетете моя сайт helansworld.eu и се потопете в света на кулинарията и красотата. Не чакайте, започнете своето кулинарно пътешествие още днес. Благодаря ви за вниманието и слънчев и усмихнат ден ви пожелавам. Ето ги и престилките как са опаковани и самата чаша ще бъде така опакована в... Сега ще ви покажа тази опаковка. Ще пристигне комплекта, който е чаша, престилка и рецептурник в едно, а самия рецептурник ще получите в подобна на тази кутия, но по-малка. Благодаря ви за доверието и усмихнат. Работният процес вкъщи не спира. Ето така започва и опаковането на страхотния рецептурник. Избрала съм червено тишу хартия, разбира се, къде без визитки, да може да ме намерите по всяко време, когато пожелаете. Ето така опаковаме вашия рецептурник и той ще пристигне при вас старателно опакован. Винаги вкъщи кипи усилен труд преди да изпратя вашите пратки, защото всичко правя с много любов и желание, така че вие да останете доволни.